Защо с толкова моменти, бе, Роки? А? Роки? И аз тебе, бе. Защо с толкова моменти? А? Какво стана? Какво правиш те? А? Роки? Пишу. Какво стана како? Ау. Защо ще я дошла сега? Що ще я дошла пишето? Не дей ще паднеш како да. Защо падне пишето? Ау. Защо се ядеш опашката, бе, момент? Ау, и кака си ближе. Ти си момиче? Ти си момичанце, да. Момичанце си. Да, бе. Ей, момиче. Ти си госпожичка, не меритай чантата, ако обичаш. Спреса. Ти си говненци. Говно си, да. Какво правиш? Чакай да тъжни. Ау, кажи здрасти. Кажи здрасти. Но не е точно. Не е точно. Стига ми през дивана, бе. Ау, ядоса са. Що ще ядоса момчето? Защото го снима кака. Да, снима го кака. Бахльо. Не се бъркай в ухото, бе. Що ще бъркаш в ухото, како ти? Що ще бърка пишето в ухото? В ухото, не в ухото. Шкъв си малумен. Да. Малумно пишеш и ти. Ау, защо те гледаш сега на една страна? Защо? Как го гледаш на една страна ти?